Ей, да, я се смехни сега. Люба! Люба! Сашата захапе. Добре, че няма зъби. Ей, да, мами. И на кой е ръката? Ей, на Любо ръката. Да не се разплачка, Камелия. Ей, десята? Да! Ей, супер, супер. Браво, браво. Айде пак. Люба, кой ти е взел играчката тук? Така. Така. Не може да стигне, Люба. Мия да завърти се малко, виж Денчо как се върти. Завърти се и ще ги стигнеш. Не. Най-добре ще да го сложим в устата.